Така, колеги, поради причината, че трябва да свърши малко повече работа, не че не се върши нормално, и вдъхновен от един клип в YouTube, реших да покажа как Тамия помага и народна почва за работата. Като за начало обаче малко ще защитя ремаркето, все пак да не го правим дармадан, с няколко парчета. Стар, непотребен картон. Така. Айде и още едно за отпреде. Така. Мисията е следната. Виждате тази хубава грамада тухли. Като трябва и още да се свалят. Само че сега става въпрос само за тия тухли. Сега ще разбереме за колко време ще успее ги пренесеме. С любимата играчка. Така. Вкараме в експлоатация системите. Добре. Имаме ток. И ключенце. Чакайте се. Пребереме тук вътре. Значи това не иска, бе. Само че ме току-що ми дойде една къла, че трябва да снимам ето така. Съжалявам за началото. Ама ще го преживея, бе. И опит за бъркане. Ха-ха. Животното е на линия. Един какво става? О, котьо. Така. Да. Сега обаче възникна проблем с снимането. Да, трябва някой да снима. Знаете ли тази работа? Сега ще се пробваме. Правим българската система. Така, колеги, това тиксто е, да знаете, е брутална измишлотина на човечеството. Значи не има такава система, която съм направил в момента. Съм улепил половината телефон с тиксто за дистанционното. И сега какво се случи? Сега ето го, добре. И така. Казва се обаче, че мястото ни е малко. Да. Затова ще пребегнем до един бърз метод за обръщане. Леко е така. После фащане муцуната и леко е така. Така. Идва змеят. И сега как го отовариме? Оне пич товареше единочки. Аз минах на четворки, че съм по-тарикат. Да. Леле. Добре. Тук имаме допълнителен товар. Не е лошо. Малко вар имаше по тухлата. Така. Значи пейзажът е брутален от всекъде. Стартираме с едни 4 тухли. Да видим как точно ще се представи това японско животно. Естествено не му прави особено впечатление, обаче трябва да се завива, нали така? Което вече е проблем с блокирани диференциали.
Да. Вземе завоя, вземаме го, почти успяхме. Да, ние сме. Ето. Така. Така, движиме се. Няма никакви проблеми. Оглеждаме машината. Всичко е чук. Няма мърдане. И продължаваме смело и смахнато. Крайната точка на разтоварване. Ох! Да, малко строителни материали. Не е лошо да се внимава. Крайната точка е ето тук. Да. Опа. Спираме и сваляме. След като пренесех 4 тухли, ми дойде гениалната идея. Ох! Така. Задна. И мисля, че трябва лекинко да бухнем тухърляците ей там по-напреде, за което ще има пауза. Така, какво се случи докато имаше пауза? Направих си лекинко разстояние за обръщане, скоби маневриране на машината. Така. Чакайте, че е трудно да зяпам през двете, май си гледам само през телефона. И сега малко повече газ. Но не е прекалено. Все пак сме в населено място. Така. Ето се какво се е получило тук. Оп, оп. Леко насам, натам. Тук вземем завойчето, връткаме се. Чакайте се какво стана. Оп, за малко кашонче. Задна. Така. И паркирваме, обаче предварително ще се изхитра и ще го врътна, да не е по-лесно тръгването. И отново системата е ясна. Обаче този път как ще са? Пак легнали. Легнали. Ох. Да. Ето така. На по 4 броя. Ще ги позиционираме. Повече в средата. Че без това му е тежко. С тия измислени пружинки, които аз така виждам нещата, ще бъдат лекенко коригирани. Да. Айде. 4 белот и газ до амарията. Продължаваме смело и смахнато. О, много добре. Така. Оп, спирачки. Ските, какво става? Диференциалите са заключени и той лекенко се движи направо. Това да вземе завоя е нещо чуждо за него в момента. Но ние разтоварваме поредния товар. Сега оставаше да ни плаща за това нещо и щехме да сме номер 1, ти казвам. Така. Завъртаме. И бързаме към следващото. Включваме на някаква друга скорост. Да дигаме прахоляк повече. Спирачки. Да, това го забрах, че трябва да гледам в екрана. Значи тук усещам, че ще трябва да има корекция на кочината, за да може да взема завой по-хубаво. Да. Така. Защитната система малко изпадна. Но това нас не ни плаши. Така. И задна. После така, тръгваме смело и смахнато. Опа.
и спираме. Аз виждам нещата, че от тук нататък ще се работи само с Тамия. Ще побързам си направя ремаркето за самосвал. Защото по непонятни причини, които не ми хареса като визия, пак го разглобих. Но днеска леко съжалявам вече. Защото щяхме да пропуснем кофите. А е много важно да си правиш кефа. Както сами знаете. Ядем си какво ще стане. Значи, както се изразиха някои колеги, мога да мина за метла с това ремарке. Ама без никакъв проблем. И особено като оцела някой камък или бивша тухла, става много интересно. Това ще е първите 5 пъти. После вече ще видим какво ще стане. Така. Това, между другото, е новата визия на камиона ми. Има леки корекции по него. Които се отнасят както до отцветяне, така и фабричните декали малко фанаха пътя. Ето. Добихме червени линии. Така, чакайте сега да махнем тук тази работа. Да видите още. Така. Сега вече съм турбогазар. Ама бесен турбогазар съм вече. Ето тук лебедки, мебедки и те имат цветове. Всекви. И така. Значи, колеги, за да не ви занимавам през цялото време, ще има включване. И сега часа е колко е часа, не знам колко е часа, сега ще ви има на другото телефонче. Ще ви кажа колко време ни е от него транспортирането на една грамада с тухли. Айде до след малко. Така, за протокола, часа е, чакайте сега го намерим, 14:47 и спираме за момента снимането.